Отново студ и сняг в цяла България. Затруднения в трафика в Северозапада, температурите ще падат още. Огнена стихия опустоши жилищен блок във Варна и взе жертва. Тогава вчера един видях и дадох сигнал и тринах да постъпите и видях четвъртия етаж. Десетки бяха евакуирани. 50 000 стават жертва на трафикантите на хора у нас. Аз го попитах, а он ми разби устата. Нова в Холивуд за Оскарите. За блясъка на звездите директно от червения килим. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с новините. В събота зимата се завърна с пълна сила в цяла България. Сняг и студ сковаха страната и създадоха затруднения в трафика, особено в първата половина на днешния ден. Най-тежка беше ситуацията в Северозападна България. Там имаше затворени пътища, снегонавявания и закъсали автомобили. С часове беше спряно движението между Видин и Ботевград, затворен беше и пътя между Монтана и Лом. Нормализира ли се обстановката в момента? Ще разберем сега от нашите репортери. Първо към Биляна Борисова и района на Монтана. Биляна, добър вечер. Добър вечер от прохода Петрохан. Тук отново започна да вали сняг. Температурата е минус 10 градуса. Иначе, както казахте и вие, тежка зимна обстановка още от нощта в Монтанско. Преспи силен вятър и много десетки закъсали леки и тежкотоварни автомобили. Обстановката към този момент вече се нормализира и няма затворени пътища. Много силен вятър и сняг образуваха през нощта преспи, които затвориха пътя между Монтана и Лом. Няколко автомобила останаха затрупани снега. Значи, по принцип трябваше да се прибереме с нощи, обаче нямаше никакъв начин да се прибираме с нощи. Така че... Какво беше положението? Нещо страшно. Снегорин излезе от пътя и се заби в канавката, докато се опитвал да проправи път през преспите. Вятър и сняг се получава това. Само на това място сигурно и малко по-надолу има навеища и повече и така. Борят се зимно време. Борят се чистят, вижте, там има и снегорин, който е излязъл извън път. През нощта близо 3 метра преспи е имало и между град Вълче Дръм и село Септемврийци. Десетки са били закъсалите леки и тежкотоварни автомобили, сред тях и кола с хора, пътуващи за хемодиализа. Имаше така над 50 човека закъсали по този път. След това се наложи да извозим хемодиализата от най-близкото населено място Септемврийци. Хората бяха притеснени, измръзнали, неподготвени. Силата на вятъра през нощта в област Монтана е била над 70 км в час. Десетки населени места останаха и без електричество повече от 12 часа. Заради липсата на ток, мъжът на Ивелина от село Златия свърза окружката с акумулатор, за да имат светлина. Лошо с малки деца без ток, като нямаме. Някои хора нямат дърва, греят се на парно. И е студен. Седят на студен. Силният вятър събори дърво в центъра на Монтана. Няма пострадали. Към момента в област Монтана няма бедстващи хора и населени места без електричество. Биляна Борисова с тази информация. Благодарим. Пътната агенция остава на крак. Тази нощ отново се очакват минусови температури. Има ли затворени пътища? Методи Владимиров по тази тема. През цялата нощ над 1000 машини почистваха пътищата на страната. Ситуацията към момента е далеч по-спокойна. Екипите обаче остават в готовност, защото отново се очаква мразовита нощ. Температурите минус 5, минус 10 градуса, силен вятър. Това ще бъде тази нощ и утре рано сутринта. А иначе колкото до пътищата, през целия ден в различни интервали от време имаше леко затруднение на движението. Към момента обаче всички основни пътища са проходими. От пътната агенция постоянно следят обстановката. Обстановката е нормална, зимна. Важно е да кажем, че всички автомагистрали, първокласни пътища и основни направления пътни са отворени без ограничения. През изминалата нощ над 1000 машини, а през деня около 500 машини са обработвали, за да може да се осигури нормална пропускателна способност на всичките републикански пътища. Тежка зимна обстановка,
много сериозни минусови температури. Тази нощ също се очакват минусови температури, но пътищата се обработват, няма ограничения, а се обработват и превантивно. Пожар опустоши цял етаж от жилищна кооперация във Варна. Огънят избухна тази нощ и бързо обхвана няколко апартамента. Един човек загина, а десетки бяха евакуирани. Кадрите, които ще видите, са заснети от свидетели на огнената стихия. Деян Герговски разказва. Пръв за пожара разбира Десислав Детелинов, който живее под найем на последния етаж кооперацията на улица Прилеп. Първата е мисъл, виж, че нещо гори в моята квартира. Станах, прегледах, ти видях бойлера, печката, обаче видях, че не от мен, отворих вече вратата на терасата да се покаже, да видя, тогава черен дим видях, подадох сигнал и тринах да по стълбите и видях, че петия етаж гори. Сигналът за пожара е подаден в 3.45 сутринта. Освен от Десислав, огънят е усетен и от съсед на първия етаж. Те двамата успели да събудят и другите обитатели на сградата, за да я напуснат. Събудихме и си тръгнахме и си излязахме. И видяхме, да, то се гореше много сериозно. Ние като изляхме, вече бяха пристигнали пожарните. Веднага се действаха. Бързо действаха, но то беше просто много, много вече беше напреднал. Явно от вятъра и много бързо всичко се случи. И пожарникарите трудно са. Доста време им отне. Може би към час да се справя с пожара. В пожарения апартамент е живеел 70-годишен мъж, който е загинал. Унищожен е целият етаж от кооперацията, а материални щети са нанесени по изолацията на сградата, стълбището и до грамата на горния етаж. На последния. Най-отгоре също. Да. Какви са пораженията там? Еми доста. Еми опушено и натрошенията, кое е климатика изгорела. От пресцентъра на полицията посочиха, че се изясняват причините за възникването на инцидента. По случая е образувано досъдебно производство. Автобус се запали на автомагистрала Хемус. Инцидентът стана малко след 15 часа в района на пътен възел Правец. Пострадали, за щастие, няма. В автобуса имало пътници, които своевременно са напуснали превозното средство. За минути пожарът беше погасен, а движението в района възстановено. Блокада на главен път Е-79. Недоволни хора от Джерман излязоха на протест точно в 12 по обед. Причината за недоволството им са плановете за депо за отпадъци край селото им. Според хората, депото ще влуши качеството на живот в селото. Местните са категорични, че почвата в участъка, където трябва да има строеж, е нестабилна и има опасност тонове отпадъци да се озоват в река Струма. Жителите на Джерман заявиха, че протестите ще продължат, докато не бъде взето решение за преместване на депото. Близо 50 000 българи всяка година попадат в капана на трафика на хора. По-голямата част от тях са жени, а в повечето случаи експлоатирани сексуално. Как работи престъпната схема, разказва една от жертвите, на която не показваме лицето, променяме гласа и името й, защото все още се страхува. Зорница е между 20 и 30 годишна. Води спокоен живот в малко населено място. Мъж от ромски произход я набелязва като потенциална жертва. Чрез общ приятел се сближава с нея. Различният произход не я притеснява, защото е мил и печели доверието й. Постепенно в апартамента, който Зорница мисли за свой, пристигат и други. Чуждите мъже и непознатите жени остават при тях. Ти попита ли го защо живеете с толкова много хора? Аз го попитах, а он ми разби устата и каза повече тъпия въпроси да не му задавам. Юмруците се превръщат в ежедневие. Страха я парализира. За да се спаси от тях, на Зорница й е обяснено, че трябва да работи, като продава плътта си. Всеки ден ли ти се налагаше да се срещаш с други мъже? Всеки ден нямаше начин. С различни. Няма не искаш, няма нади. Знаеш ли по колко пари изкарваше на вечер или всичко отиваше в него? Всичко отиваше при него. При мен отчет не се дава. Слаба физически и пречупена психически, година по-късно Зорница е изведена в чужбина, заедно с други момичета. Не се ли усъмниха на границата толкова много млади момичета сами къде са тръгнали? Не исках си, защото ако си издадеш, е твой бой го никъде няма. В западноевропейската държава, в която пристигат, момичетата са заключени в хотел. Документите им са отнети. Клиентите започват да пристигат. Когато не ги посещават в хотела, момичетата са отвеждани в обособени помещения на нощен клуб. Година по-късно неизбежна смяна на документите отвежда Зорница и трафиканта и в местната полиция. Синините и белезите по лицето и тялото на жената не остават незабелязани.
Идентифицирана като жертва на трафик, младата жена е върната в България. А от 2 години Зорница се учи отново как се живее нормален живот. За сега е добре. Живеем сама. Работиш ли? Да. Как се чувстваш? Добре се чувствам. Излизам, ама повечето си излизам самичко. Не контунтувам толкова много. Вечер не купат много места. За новините на Нова, Ева Костова. От света безредици избухнаха на границата между Венецуела и Колумбия. В момента има организиран опит на опозицията да вкара в страната камиони с хуманитарна помощ от Съединените щати. Президентът Николас Мадуро е решен да спре доставките. Опасенията са, че сблъсъците могат да се разраснат. Цял ден на границата между Венецуела и Колумбия имаше спорадични сблъсъци между протестиращи и войниците, които са затворили основния път. Военнослужащите бяха призовани от лидера на опозицията Хуан Гуайдо просто да пропуснат колоната от товарни автомобили, които носят хуманитарната помощ. Така те бяха поставени в невъзможната ситуация или да не се подчинят на заповедите на своите командири, или да открият огън по невъоръжени свои сънародници. Председателят на парламента Гуайдо отиде в Колумбия, за да предвожда лично кервана от камиони. Народът на Венецуела е на улицата и иска хуманитарна помощ. Той благодари на света за нея, както и на коалицията от лидери, които я изпращат. Благодари на стотиците музиканти, които се включиха в кампанията. Някои венецуелски войници напуснаха постовете си и преминаха на територията на Колумбия под аплодисментите на привърженици на опозицията. Напрежение имаше и на границата с Бразилия. Опит да бъдат прекарани камиони с хуманитарна помощ беше спрян с сила и 2 души бяха убити. А днес в София имаше митинг на привърженици на президента на Венецуела Николас Мадуро, когато протестиращите определят като легитимния лидер на страната и мишена на Съединените щати. По-малко от 24 часа до голямата нощ на Холивуд, раздаването на наградите Оскар. Церемонията обещава да бъде една от най-интересните, но тази година ще бъде без водещ. Какво са подготвили продуцентите на Оскарите? Сега от Ясен Дараков, който е на червения килим пред Долби театър. Ясен, е добър вечер. Добър вечер, Дани и Ицо. Последни приготвления текат тук на червения килим за това, което обещава да бъде един наистина невероятен спектакъл, който не трябва да пропускате. Не само празник на филмовото изкуство, но и на уникалната музика, разбира се, защото в фокуса на едни от номинираните филми е точно музиката Роди се звезда с Леди Гага и Брадли Купър и, разбира се, Бохемска рапсодия с Куин. Но кой всъщност пее песните на Фреди Меркюри във филма? Вижте. Куин вместо комедиен монолог. Така ще стартира 91-та церемония по раздаването на Оскарите. Групата е в фокуса на филма Бохемска рапсодия, който е с 5 номинации. Включително за най-добра лента и най-добър актьор в главната роля за Рами Малек. Но кой всъщност пее песните на Фреди Меркюри? Запознайте се с Марк Мартел. Той е канадец и започва да пее църковна музика, докато китаристът, с който работи, не му казва, че гласът му прилича на легендарния Фреди Меркюри. Марк започва да пее в група, която изпълнява песни от творчеството на Куин, а продуцентите на Бохемска рапсодия го канят да бъде гласът зад гласа на Фреди Меркюри. Те смесват негови изпълнения с оригинални записи на Куин. Леди Гага и Брадли Купър също ще пеят на церемонията, номинираната за най-добра филмова песен Повърхностен. Шоуто обещава още много музика и звездни изпълнения. А сцената за най-голямата нощ на Холивуд е вече готова. Това шоу ще е много динамично. Това е една вълнообразна скулптура, която лети, върти се, движи се напред-назад, нон-стоп. Дизайнерът Дейвид Корин се е приготвил арт-инсталация от 116 стиропорни панела, които оформят мизансцена. Към тях добавете 26 000 кристала Сваровски и 40 000 рози. Най-интересното от подготовката и церемонията по раздаването на престижните статуетки Оскар утре вечер на живо само в ефира на Нова и Кино Нова. Специалното студио Треска за Оскари започва в 22:45 с Ива Софиянска Бошкова и Мариан Станков Мондио. Треска
Лотери. Тази вечер в 8 десетки популярни личности и лица на Нова обединяват усилия в обща кауза. Осигуряване на сигурна учебна среда за българските деца. Те ще се включат в благотворителен спектакъл, който е кулминацията на кампанията на УНИЦЕФ заедно срещу насилието в училище. Какво да очакват зрителите, ще разберем от водещите на събитието. Актьорите Йоана Буковска-Давидова и Мартин Пълно, здравейте. Здравейте. Добър вечер на зрителите на Нова. След броени минути започва двучасовия благотворителен концерт заедно срещу насилието в училище. Със събраните средства ще се финансира 3-годишната програма за превенция на насилието в училище. В концерта ще се включат любими лица на Нова, популярни музикални звезди, сред които Поли Генова, Кирил Маречков, Десислава, актьорите Яна Маринова, Ернестина Шинова, Деси Бакарджиева и много други. Каузата е много важна и обединява всички ни. По време на концерта ще бъдат разказани и много истински истории за различни видове насилие в училище. Всеки зрител ще може да подкрепи каузата, като изпрати SMS с цифра 5 на номер 1021 и стане благодетел с месечни дарения през мобилния си телефон или чрез онлайн дарение на dari.unicef.bg. Много ви благодарим. Ще ви гледаме с огромно удоволствие. Подкрепете каузата на УНИЦЕФ и Нова. А днешните стартове от Световната купа по ски в Банско бяха отменени заради лошото време. Каква е прогнозата за утре? Ще разберем след секунди. Благодарим, че бяхме заедно. Приятна вечер, дами и господа. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.